Айде, отиваме! Давай! Здравейте, приятели! Отивам на Леспе отново. И тук има много як фен тук. Фен на гейминга. Ще има кошки или обича да играеш? Всякакви. Бе, какво ще кажеш за гейминга като цяло? Виж всичко какво случва. Събития, уникални. Днеска Лесплей. Добре, ще се приготвя. Да, кой искаш да поздравиш?